точка на спора Мустафа Сангаре. Пета минута Мустафа Сангаре бележи. Близо двуметровият френски таран на сините влиза в обувките на новия любимец на публиката на Левски. Огромни комплименти в тази ситуация обаче. Срещу Ботев Пловдив и Лудогорец срещу ЦСКА. Междувременно Сангаре в добра позиция в наказателното поле. Стреля Сангаре! И дебютно попадение в МПЕТ Лига. И за Мустафа Сангаре в 97-та минута на мача. 6-1 за Левски. Ама ето спрямо позицията на Кайо Видал. Сега Мустафа Сангаре. Сангаре обаче се позабави. Алдаир. Шанс и пропуск. Прекалено много време и много докосвания бяха необходими на Алдаир Невеш. Към Мустафа Сангаре отново надбягване, което той печели спрямо Мартин Паскалев. Стреля! 2-0 за Левски. Точка на спора Мустафа Сангаре 5 минути преди края. Слага печат върху третата поредна синя победа от началото на сезона. Левски ще завърши и третия кръг в при вече сериозно изтощена противникова отбрана и със своята скорост и физическа мощ се от подобни ситуации. Именно той комбинира с Евертон Бала. Ванс от 2 безответни попадения. Среща демонстрира, че е един от най-добрите вратари в МПЕТ Лига. Но тук няма си какво да направи. 2-0 за Левски, 59-та минута. Мустафа Сангаре бележи и взривява феновете на стадион Георги Спарухов. Халфбек на сините. Той вече е в наказателното поле. Търси Сангаре! 2-0 за Левски. 26-та минута. В рамките на точно 10. Грачани в европейските клубни турнири, обаче проблемите ги има и те. Видя Мустафа Сангаре и го намери зад гърба на нападението. Мустафа Сангаре пас към Алекс Колев. 3-0 в полза на Левски. Второ попадение на Алекс Колев. Видяхме какво... Невеш в дясно. Да видим сега Мустафа Сангаре. Че било то с гол или асистенция. Още една възможност за Левски и Алекс. Добре успя да запази равновесие Мустафа Сангаре, да намери то. Сангаре. Сангаре вече в наказателното поле. Добри действия на Сангаре. Подава към Алекс Колев. Ще види. Защо не само не е в стартовия състав, не е и в групата на сините, които сега откриват резултата. Минутата е 16-та. А ето го и първия гол на Мустафа Сангаре в двубой, в който французи... Рамката на вратата на Левски. Мустафа Сангаре набира скорост и влиза в наказателното поле. Единайсти матч между двата отбора. Медицински екип. Много хубаво разиграване се получи от Ола Джимили към Сангаре. Слабо изпълнение от страна на Мустафа Сангаре. Но тук далеч по-добре можеше да отиграе. Бе особено точен Александър Кой. Изисква центриране в наказателното поле. За малко да си отбележи автогол на Пламен Крачунов в тази ситуация. Тук дали не е отсъдена дуспа за Левски по изражението на футболист. В такива моменти обаче помага контра за гостите. Мустафа Сангаре е препънат от Агибу Камара отново. Живко Мил.
Сангаре добре се завъртя, очакваше подаване. Въвладение на Левски. Мустафа Сангаре. Срещу него Феликс Ебоа. Ебоа тръгва сам Сангаре. Подаването е за Алекс Колев. Отново обаче деветката на сините не успява да... да отнеме топката с много хубаво подаване. Намира Мустафа Сангаре. Тук... ето тук отново ще видим много хубаво. Теб. Сангаре. Това из... не бе най-доброто повеждане на топката от страна французина тук, обаче той получи още един шанс да... Левски обаче отново е в атака. Не се получи. Още един опит за пас към Мустафа Сангаре. Той е на границата на наказателно. Че подаването не успя. Мустафа Сангаре, удар на Сангаре, много, много неточен. Каскардо с лошо отиграване, точно на пътя на Сангаре прати топката. Той се тук за реакция от страна на Владимир Вълков. Цунами. Левски се наслада доста интересна традиция. Този от двамата, който се появява като резерва,